Господин Панов, какъв матч само? Ми такива бяха мачовете тогава. От първата до последната минута. Напрежение, интересни моменти. Матч се разви доста, бих казал така, динамично. С Аякс. След като поведохме 1-0, мислихме, че това ни е достатъчно. Но се оказа, че трябва още. И интересно в тази среща, нали, след гола на Гелс, който беше отразен на таблото, де-факто гола беше мой. В нашата врата. Тъй като рикошета от гредата и топката рикошира в моя крак и се върна в нашата врата. След удара на Гелс. Но всичко беше изписано на таблото, че той е автора на гола. Така че в този матч, щом видях врата и вкарвай голове. Така стана и при втория гол, който Гранчаров лека му пръс направи един пробив продължителен в наказателното поле, и беше спрян там от двама души и вратара. Топката се отклони и вече връхлитяки там успях да отбележа втория гол. И се стигна до дуспите. Един момент, който никога не се забравя, особено пред тези трибуни, пред тази вярна публика и срещу такъв противник. Коментаторът каза, че това не е мач за хора с слаби нерви. Как бяха вашите нерви при изпълнението на дуспите? Ами, така бяха подредени изпълнителите от треньора, че Тишански трябваше да започне първи, втори аз, трети Кирил Миланов, четвърти беше Краси Борисов и петата дуспа, тъй като най-страхливия беше Дан Чурданов. И го оставихме за по-накрая, евентуално да не се стигне до него. Но така стана, че неговата дуспа се оказа решаваща. Спомням си тогава, че вратар още при удара на Тишански се хвърли в дясното, където и той би дясно от неговата страна. Тогава прецених, че при едно забавяне, по-лего подхождане, ще изчакам вратара да видя дали ще реагира по същия начин и реши да ги така наточни си отсечен удар. Да смена посоката. Така и направих. Вратар отново легна в дясно. Бих в другия гол. След мен Кирил Мионов направи същото. Техният вратар отново легна в десния гол. Кирил Мионов би в противоположния. Следваше Краси Борисов. И той би именно във ъгъла на вратара, където легна, но доста силен удар. И остана Дан Чурданов. И неговата преценка тогава, след мача си говорихме, че и той забелязва, че вратара непрекъсва на първите четири дъспи, ляга в дясната страна. И той решава да бие в дясно, тъй като решита, че този път вратара ще смени посоката, така и стана. И се поздравихме с успеха. Хората си тръгнаха радостни, доволни. Така че такива мачове са, как да ви кажа, едно изживяване, което остава за цял живот. По този драматичен начин Левски преодолява Аякс в осми на финалите и на четвърт финала среща още по-голям отбор Барселона с звездата на Аякс от предния сезон Йохан Кройф, казахте и Нескенс. А Сенси, доста национали, там игра и така страшилището за българския футбол Сутил. Това да ви кажа, в Барселона срещат още сутринта, отивайки на една разходка, разглеждайки старините така забележителности на Барселона, видяхме една черна лимузина, от която слезе един човек, който ми беше позната физиономия. Аз гледах си и викам, това е сигурно съдята на матча вечерта. И се оказа, че това е същия съдия, който ни свири тук на националния отбор в България на среща, Дюбах. И викам, ще имаме доста ядове вечерта. Така и се оказа.